Българският триколор на пилона в Рожен падна. Това показват кадри в платформата Аз репортерът. Във видеото, изпратено ни от наши зрители, се вижда как знамето с размери 25 на 40 метра се свлича на Роженската поляна. Днес беше поставен върхът на 111-метровия пилон, от който ще се вее триколорът. Съоръжението трябва да бъде открито на церемония на 13 юли.